Например, изпълнилите своята клетва. Войнишки паметник в центъра на Пловдив. Това е военния дом. Нататък улицата, където някога беше моето училище Лиляна Димитрова. Сега е с друго название. И зимна пързалка, ледена. Тук в Тремонцио вижда се само Виктория, да не ли пък вече да е Виктория. По-рано беше Тремонцио, хотела. Някогашната поща. И сега е поща май. Тук по време на перестройката се редяхме да купуваме съветски списания, които тогава бяха много по-отворени, по-открити. Впоследствие са открили разкопки и съответно са ги облагородили. Това нещо го нямаше преди 30-на години. Ето тези разкопки. И тези разкопки ги нямаше. Форум Запад, така се нарича сега. Ето конкретно от тези гишета, където пише поща, се продаваха и споменатите от мен вестници. А нататък вече е главната. Почти няма хора там. Повечето са именно на пързалката, която видяхме и която става зад гърба ни.